първо добре дошъл обратно в Локомотив, така топло посрещане от феновете. С какви чувства се връщаш в Локомотив и с какви амбиции разбираш? Невероятно е. Знаете, че аз съм амбициозен човек. Тук минаха три от най-хубавите години от футбола. Просто до дома се прибирам и ще дам всичко от себе си. Аз до сега винаги, когато съм играл за Локомотив, съм давал всичко от себе си. Тази година да така с новия треньор амбициозен и това да тази година да сме наистина така фактор в първенството и съм убеден, че ще го постигнем. Заедно с връщаме се 2-3 победи с Камбуров. Просто много добър футболист, има тук много добри млади момчета и мисля, че ще направим така един много добър отбор и ще сме фактор в първенството. Предполагам, си разговарял с Костадин Динев. Какви са и неговите амбиции? Какво заявява той? Той е много амбициозен човек. Знаете, че неговите цели винаги са високи. Да, разговарахме и иска да направи наистина боеспособен отбор да атакуваме пак за Европа. Знаете, че той, когато дойде, спаси ги отбора, веднага го класира за УЕФА и мисля, че съм сигурен, но и съм убеден, че ще успее тази година. Ще успеете ли да разобите така тези по-крайните фенове, които... Знаеш какво се говори, ще знаеш защо да напусна Костадин Динев. Да, надявам се. Това е колко и да атакуваме. Това е... Не знам кога пусна там уха, те е така верно са. Но убеден съм, че направим всичко възможно да ги разобедим с игрите, на, като покажем на тея. Добре, благодаря ти, успех.